И здравейте хора, аз съм Foxcode Metal. При мен е Дени. Всъщност той не, аз не съм сървър, това е оцеляване. И в момента падам. Да, имам време малко. Нали? И сега се връщаме. Уф! Денис ба... влез в... И върнах се малко така пауза, така ще набера. Да почваме. Ми предлагам, нали? Добре. Отвори го. Чакай нещо. Добре. И той затвори. Хубаво. Нали? Добре. Да се за... Добре да взема тия. Да тръгваме. Аз да се бъдам малко дърво. Първата цел. Сори. Това някой чул. Това беше уредня. Ще е 10 минути да толкова ми дава банка. Не знам защо. Приятна музика. Не музика. Кой текстър предполагам? Ето този. Добре, ето, има сайт. На нека не трябва. Ще дам линк към описанието, нали? И ето ще се засегнем като за първа вечер. Да. Да, имам си мой собствен скин. Това е зло отпред. Нали, ето това обаче нещо като кръв. Добре. Килдът. Така, не знам защо розово стана, обаче преди беше така и не ще да се махне. Главата ме кефи доста. Тук и ръката е доста кефища. Не да спремен. Тук ще е голямо. Тук искам този survival да го довърша, нали? Така да се каже. Да се изкарва. Сали. Мисля, че... Чакайте само малко. Да. Вече сигурно се чувам по-силно. И върнах се... Аре, можеш ме да видите как само го и реши да го изкопая. Да изкопаем. Да направим. Добре.
чест. Не взех партия, но айде. Точно да мина, ама нали, в този епизод само за тази нощ, нали, къщо, след това малко купане и след това малко тази ще покупая без кадър. Извън кадър. Аз това без кадър. Да, ползвам текста пак, казвам. Не е да някой да не се сърди. Да види какво е това. Имам време минимал, така че да не се изгубя. Защото в зимния балон не иска да не се изгубя. Тъй като казах, това е минимал. Добре, отвори го. Ето тук да се седи, ако се изгубя. И да отварям с картата и гледам. Нататък има джунгла. Добре, не мисля, че е джунгла. В момента съм на 1.6.4. Да взимаме камъка. За Сансет, готино, защото не сгубих се сън някъде и седна с своя път, обаче много се далече от къщата и пише нали там цето малко в плантовете отиваш там телепортът до там планта и си там. Да, сега може да стане малко по-ясно. Така не се лъжа. Да, кеф ме скинчето. Ето го хвалям. Ако искате, ще ви... Нали, скайпа не го знаете, ще ви дам да си кефите. Или, ако искате да ви направя, само да кажете какво да пише или нещо да пише. Просто имам 46. Тук мисля да го развия нали цялото. Я скинала отзад нещо не ме кефи, защото не го да оправих. Иначе отпред. Добър. И съм джойнал 13 пъти мултиплеер. 6 пъти. Нали, ето тук. Ето толкова мета съм изминавал с... Не да показах да ви... да. Няма. Точно да видим къде има обикновен балон. Ще ми трябва. Защото на втория епизод семестър. Само така нещо малко и ще спра какво. Да, показвам си координата. Ако някой иска да дойде, да спре на пауза и ще дойде. Нали, ако на някой му се иска